Привеждане под общ знаменател на две обикновени дроби. Това е метода джаста праста, т.е. това е метод, който работи, но не е много елегантен. Какво значи да се привежда под общ знаменател? Ами представете си, че ни е дадено да събереме две ябълки и две круши. Няма как да ги събереме, защото това са различни неща. Ябълките са от различни от крушите и не можем да кажем, примерно, че имаме, да речем, 4 праскови. Това не може. Защото различните неща не могат да бъдат събирани. Могат да бъдат събирани само еднакви неща. Това означава, че ние трябва някакси ябълките и крушите да ги приравним, ако искаме да ги съберем. Тогава ще кажем, че ябълките са плод. Ябълки е равно на плодове. Круши е равно на плодове. И тогава имаме два плода. Два плода плюс два плода е равно на 4 плода. Ние приравнихме ябълките на плодове и крушите на плодове, т.е. направихме ги да бъдат еднакви. И след като те са еднакви, те вече могат да бъдат събрани. Това е и привеждането под общ знаменател. Когато имаме да събереме дроби, примерно ако имаме една трета и я съберем с две трети, това е като все едно, да кажем, че имаме едно умножено по една трета плюс 2 умножено по една трета. Или все едно, ако тази една трета си я отделим и си кажем, това са ми все едно ябълките. И това са ми ябълките. Имаме една ябълка плюс две ябълки. Само, че не му викам ябълки, а му викам една трета. Имаме една трета и два пъти по една трета. И това, щом са еднакви, ето имаме една трета тук и една трета тук, това значи, че ние мога, т.е. аз мога да ги събера. И това са 3 по една трета. 3 третинки. Или написано по друг начин е така. 3 третинки. Добре. Тук, понеже двата знаменателя бяха еднакви, нещата са ясни. Просто събирам горните две числа, събирам ги и се получава 3, а пък долното не ги събирам, просто си го преписам. Обаче, когато имаме различни числа, тогава не мога да направя така. Затова ето ще дам пример с 2 пети плюс 3 четвърти. В случая тези числа не мога да ги събера, защото не са приравнени. 2 пети какво значи? 2 пети означава, че аз имам една пица, разделил съм я на 5 и съм взел една част, взел съм втора част. Това означава 2 пети.
А пък 3 четвърти означава, че същата друга пица, обаче същата, аз съм я разделил на 4. И този път обаче съм взел 3 части от тая нова пица. Три части. Три четвъртинки. Значи това е четвъртинка. Това е една четвърт. Това е една четвърт. И това е една четвърт. Аз съм взел три четвъртинки. Аз съм взел една четвърт плюс една четвърт плюс една четвърт, което са три четвъртинки. Но как да събера тези три четвъртинки с въпросните две петинки? Ами това, което трябва да направя, е, че на тая пица, която тук съм я разделил на 4, всяко едно парче трябва да го разделя на 5. Всяко едно парче трябва да го разделя на 5. 1, 2, 3, 4, 5. Те са 5. 1, 2, 3, 4, 5. Всяко едно от тези да го разделя на 5, а пък на тези, които са с две петинки, всяко едно трябва да го разделя на 4. Хоп. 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 На 4 поне по-лесно се разделя. И вече тия парчета са еднакви и аз мога да ги събера. Колко са тези парчета? Тук тия парчета са 3 по 5, 15, а пък тия парчета са колко? 2 по 4. И сега вижте какво, как ще събера тези две дроби. Значи това, което аз направих, е, че все едно разделих цялата пица на 5 по 4 парчета 20. Значи аз разделих цялата пица на 20. Тази пица разделих на 20. 20 парчета общо. Не само оцветената в зелена част, цялата е 20 парчета. 20 парчета общо. И тази е 20 парчета, само че аз съм си нарисувал само тия, които ги взимам. И двете са по 20 парчета. Това отдолу число показва на колко парчета е разделено. Горното число показва колко от тези парчета взимам. И така, първо съм имал разделена пица на 5 парчета. Ето го 5. После от тези 5 парчета съм взел 2. Червеното бяха 5 парчета. Т.е. две от тези 5 парчета. Другата пица съм я разделил на 4 парчета. Разделена на 4 парчета. А от тези 4 парчета съм взел 3. И така. Накрая се налага да разделя пицата общо на 20 парчета. И двете пици ги разделям на 20 парчета. И сега ще видим какво се получава от това. Тази пица разделих на 20 парчета и тази пица разделих на 20 парчета. Как получих 20? Като умножих 5 по 4. Това число се нарича знаменател. Това число се нарича знаменател. Двата знаменателя ги умножих, за да разбера на колко трябва да разделя цялата пица. И аз трябва да разделя и двете пици на по 20 парчета. Но едната вече е разделена на 5 парчета. За да достигна до 20, това, което трябва, е, че трябва всяко едно парче да го разделя на по 4. А пък тази вече е разделена на 4, за да стигна до 20, трябва всяко да го разделя на по
Но, както разделям на по 5, аз пък умножавам бройката. Така че тук умножих бройката. Бяха две парчета, като ги разделих на още 4, станаха всъщност 8. Я да видим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Това също е част от червените. Дайте да го напиша, за да си личи. Това също е част от червените и това е част от червените парчета. Така, в момента в който разделих на 4, двете парчета, като ги разделих на 4, те станаха 8 броя. Всеки брой, всяко парче е по-малко, една четвъртинка от предните парчета, но бройката им е 8. Как се изразява това математически? Това се изразява последния начин. Преписвам си 2 пети. Обаче, тук до двойката пише броят парчета, новия брой парчета, по които разделям. Т.е. ние пете, едната пета парчета, го разделихме на още 4. И се получиха 4 броя парчета. А отдолу, на колко го разделих? На 4. Всъщност, да умножа отгоре по 4, отдолу да умножа по 4, аз не променям стойността на тази дроб. Тя си остава същата. Но в реалността това, което направих, е, че аз я разделих на части и бройката на парчетата се увеличи. Значи бяха едно парче, две парчета, като я разделих на части, станаха 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 парчета. 8 ли прави отгоре? 2 по 4 е 8. Така, аз разделих пицата на 4. На 4 части я разделих, но по този начин и умножих броят на парчетата. Как става с другата пица? Ами другата пица, аз нея, тя беше разделена на 4 части. Аз трябваше да разделя всяко парче на още по 5. Значи, тя е разделена на 4 части. Щом е отдолу, тогава е разделена. И аз после разделих на още по 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И разделих на още по 5. Щом съм разделил, и петицата също е отдолу. Значи, тя е била разделена на 4 части, сега е разделена на по още 5 части. Всяка една част е разделена на по още 5. Отгоре бях взел 3 парчета, но тези 3 парчета, като ги разделих на по 5 части, те се умножиха с по 5. Всяко парче стана 5 парчета. И това го изразявам като 3 по 5. И всъщност виждате, че тук имам обикновената дроб 3 четвърти, умножена по 5 пети. 3 четвърти по 5 пети. Не се променя. Крайният резултат е същия като количество. Разликата е в начина, по който съм ги разделил. По този начин аз приведох под общ знаменател, за да мога да ги събера, за да станат еднакви. И когато са еднакви, аз мога да ги събера. Ще сметна тези числа. 2 по 4 е 8. Отдолу е 5 по 4, 20. Събирам го с 3 по 5, 15. Отдолу е 20. И това какво прави? Вече имам, все едно, имам 8 пъти по 1, 20. Само ще го сложа в скоби. Плюс 15 пъти по 1, 20. Тук е умножено. 1, 20. 1, 20 ми се повтара. Все едно това са ми ябълките. Осем ябълки и 20 ябълки. И това е равно на 8 и 15, не, грешка на... Погрешно го казах. 8 ябълки плюс 15 ябълки. 8 и 15 прави 23. Значи това са 23 по 1 20.
Или казано по друг начин, това е равно на 23 двайсти. Това ми е крайният резултат. Мога да ги събера, защото приравних знаменателя. Числото отдолу се казва знаменател. И да приравниш знаменателят означава да направиш така, че двата знаменателя да са еднакви. Приравняването към общ знаменател е начин, по който да сравниш две неща или да ги събереш, защото иначе те са различни и не можеш. Това също се използва дори в български език, когато казваме, ти поставяш всички под един знаменател или под общ знаменател. Това е все едно да имаме, примерно, един човек, втори човек, трети човек, четвърти човек и така нататък. И някой да ги сложи под общ знаменател означава да по някакъв начин да намери обща тяхна характеристика и да каже, че всички са, примерно всички са ниски. Е, това е приравняване под общ знаменател. Или всички са глупави. Обикновено приравняването под общ знаменател е негативно, се използва по негативен начин. Смисълът обаче е същия, като в математиката. Използва се, за да могат да се сравнят хората, или да се определят, или да се обобщят. Да се каже, тази група от хора са еди какви си, имат някаква характеристика. Еди какви си, са те. И по същия начин и с числата. Сега ще дам един пример, за да видим как се приравнява под общ знаменател. Взимаме си някакво число, 3 седми плюс 4 пети е равно на нещо си. И това, което трябва да направим под общ знаменател, е да умножа тези две числа. Значи общия знаменател е 7 по 5. Тоест, това е колко 7 по 5 е 35. Значи, аз отдолу имам 35. Аз ще си го напиша като 7 по 5. Отгоре трябва да видя тази тройка, колко трябва да умножа. И трябва да умножа по същото число, с което съм умножил и седмицата, защото иначе ще ми се измени дропта, няма да стойността и да е правилна. Затова аз трябва да умножа пак по 5. Тоест, това число го умножаваме по това число и това число също го умножаваме по това число. Говорим само за две дроби. Една дроб, две дроби. Ако разберете как се правят две дроби, може лесно да направите после и повече. Плюс. Ами, пак тук ще си напиша, само че ще си напиша 5 по 7. Така. И сега, с колко трябва да умножа тази четворка? Ами, трябва да умножа с седмица, за да не се промени стойността на дробта. По 7. Гледайте видеото за разширяване и за съкръщаване на дроби, за да разберете защо, когато умножаваме отгоре и отдолу дробта с едно и също число, стойността на дробта не се променя. И така, сега ще си ги сметна. 3 по 5 е 15, 7 по 5 е 35, плюс 4 по 7, колко беше? 28. 5 по 7 е 35. И сега, какво беше? Отдолу си преписваме знаменателят. Числото отдолу си е знаменателят, а числителите ги събираме. Числителите ги събираме. 5 плюс 8 е 13. 13 е 1 на ум.
1 и 2 е 3 и 1, 4, 43. 43, 35. Тоест, знаменателите, значи, как да го запишеме? Първо, умножаваме двата знаменателя. Знаменателите са числото отдолу. Това е знаменател, това е числител. Това е знаменател, това е числител. Числото отдолу е знаменател. Това е към което приравняваме. Умножаваме двата знаменателя. И така намираме колко е общия знаменател. Така намираме общия знаменател. 2 Как да го напишем това? Умножаваме числителя. Умножаваме числителят на първото число. Със знаменателят на второто. Значи, за да е по-ясно, умножаваме числителят на първата дроб със знаменателят на втората дроб. Тоест, ето това нещо. Числителят на първата дроб умножаваме със знаменателят на втората дроб. Направихме го тук. Дали не изпуснах нещо да кажа? Значи, ето, да. Първа точка, умножаваме двата знаменателя и така намираме общия знаменател. Ето това тук е общият знаменател. След това умножаваме числителят на първата дроб с знаменателят на втората дроб. Това го направихме тук. Но някак си не записах, че ето това си го записваме тук като знаменател. Как да го запиша? Ще го запиша след малко. Умножаваме числителят на първата дроб с знаменателят на втората дроб. Това го направихме тук. 3. Умножаваме числителят на втората дроб с знаменателят на първата дроб. Аз направо ще си го препиша. Умножаваме числителят на втората дроб с знаменателят на първата дроб, което направихме тук. Числителят на втората дроб я умножих с знаменателят на първата дроб. Ето го знаменателят на първата дроб. 7 е знаменателят на първата дроб. Ние умножихме числителят на втората дроб с 7. Ами, в момента ми е трудно да измисля как точно да го напиша, но то се вижда тук от обяснението как съм го записал. Че първо умножавам двата знаменателя, за да намеря общия знаменател. Общия знаменател го пише като знаменател на първата дроб, после го пише и като знаменател на втората дроб. Като числител на първата дроб пиша умножаваме умножението на числителят на първата дроб с числителят на втората дроб. И после
За числител на втората дроб пиша числителят на втората дроб умножавам по знаменателят на първата дроб. Знаменателят на първата дроб е това, числителят на първата дроб е това, умножавам ги тук. Числителят на първата дроб е това, знаменателят на втората дроб е това, умножавам ги къде? Тук. А пък общия знаменател го пиша тук и тук. Общия знаменател го пиша тук и тук. Това е джаста-праста методът. Джаста-праста методът има плюс. Положителното при него е, че по-малко се мисли. Но понякога може да е неудобен. Кога е неудобен джаста-праста метода? Ами, ако имам примерно 3,28, който и трябва да събера с 6,21. Ако нямам калкулатор, ще ми е по-трудно по джаста-праста метода. Нека да проверим как ще се случи това по джаста-праста метода. Трябва да умножа двата знаменателя. Това е знаменателят на първата дроб. Това е знаменателят на втората дроб. Трябва да ги умножа. Прави 28 по 21. Ето тук в страни ще си го сметна. 28 по 21. Нарочно не смятам с калкулатор, точно за да видим как ще се чувстваме, когато трябва да смятам такъв вид сметка. Аз винаги, като смятам две числа, по този начин, които са двуцифрени или трицифрени или по-големи, си слагам второто число да ми е главното число, по което правя изчислението. Какво значи това? Значи, че започвам с ето тази единичка, а резултатът ще го запиша точно под нея, за да не се обърка. И първо смятам тази единичка по осмичката. Първо смятам единицата по осмицата, после единицата по двойката и двете ги записвам тук, а пък следващото го записвам тук. После двойката ми е главно числото, с което ще умножавам. Първо двойката по осмичката и го записвам тук, отдолу под другото число, но да е точно под двойката, да не е някъде другаде. И после двойката по двойката и вече го записвам. Ето тук ще запиша резултата до него. Сега го показвам това, което обясних. 1 по 8 е 8. 1 по 2 е 2. 2 по 8 е 16. 6 и пише 1 на 0. 2 по 2 е 4. 4 и 1. 2 по 2 е 4 и 1, 5. Ето, резултатът от умножението с единичката го слагам под единичката, а пък резултата с умножение на двойката го слагам под двойката. Ето, шестицата е под двойката. И сега 8 си събирам. 8 с нищо е 8, 2 и 6 е 8, 5. 588. Значи 588. Отгоре какво беше? Значи отдолу, аз пак ще го запиша все пак. Така, 28 по 21 плюс 5. Направо си пише и двете числа, дробите, защото не дробите, а знаменателите. Защото знаменателите просто си ги преписвам. Тоест не си ги преписвам, а ги правя общи. Това означава, че тук ще го напиша 21 по 28.
Нарочно го пиша така, сега ще видите защо. Защото тук знаменателят е 28. Този знаменател съм го умножил по другия знаменател. Това означава, че числителят също трябва да го умножа по другият знаменател. Числителят ми е 3, другият знаменател е 21. Тук обаче е обратното. Не трябва да умножавам по 21, защото 21 си е тук. Тук съм умножил по 28. И затова трябва този числител да умножа по 28. 6 по 28. И ето тук виждате как се получават много сметки. Така, 3 по 1 е 3, 3 по 2 е 6. 63 върху 588. Плюс 6 по 8 48. 8 и 4 на ум. 6 по 2 12 и 4 16. 168. Това си го задрасвам. Върху 588. И това е равно на 63 плюс 168 върху 588. Събираме си ги. 3 и 8 е 11, 1 и 1 на ум. 6 и 6 е 12 и 1 13, 3 и 1 на ум. 1 и нищо е 1 и 1 на ум 2, 238. 588 е знаменателят, който си го преписва. Това е бързият метод, джаста праста, за привеждане към общ знаменател. Той си има плюсове, защото просто не мислиме. Ясно е, че единият знаменател просто трябва да го умножа по другия знаменател, за да намеря общия знаменател. И след това числителят на първото число трябва да умножа по знаменателят на второто, за да намеря колко трябва да е числителя. И после числителят на второто число трябва да умножа по знаменателят на първото число, за да разбера колко трябва да е числителят на второто число, което се получава. Плюсът е, не трябва да мисли много, но има много сметки, които ако са по-големи числата или с цифри, които не знаем точно как се умножава с тях, като обикновено 8 и 7, таблицата с 8 и с 7 се бърка, но не винаги, има и други неща, които се бъркат, и тогава този метод не е удачен. Но той е удачен, когато сме забравили по-хитрия метод. Той е хитър, но има нужда от досеждане. Той ни спестява много сметки. И очаквайте как се намира всъщност как се намира общ знаменател чрез намиране на ног на двата знаменателя. Но това друг път.